Калоферската дантела, наричана бялата магия или по-позната като калоферска дантела, тя е едно от най-фините женски ръкоделия, съхранено и до днес, което е осигурявало в миналото прехраната на калоферци. През 1877 година гордостта на Стремската долина Алтън Калофер е напълно опожарен. Цветущият търговски център е сринат до основи и превърнат в пепелище. Войната и османските зверства принуждават жителите му да напуснат домовете си и много от тях никога повече не се завръщат. Тези, които се връщат след освобождението, заварват града в руини и безрезултатно се опитват години наред да възродят старите занаяти. През 1902 година видният калоферец и един от основателите на Калоферската културно-просветна служба в София, Минко Фетваджиев, издава брошурата "Поминъкът на град Калофер и средства за въздигането му". В нея той предлага няколко насоки за подобряването на поминъка на жителите. Една от идеите е насочена специално към жените, които да започнат да се занимават с плетене на дантели. От различните видове дантели той се спира именно на сувалковата брюкселска дантела, поради голямата й популярност и най-вече увеличеното й търсене в чужбина и у нас. Дантелите, плетени с сувалки на цилиндър, се изработват предимно в Западна Европа и са по-известни като брюкселски. Именно на базата на брюкселската дантела се развива и калоферската. Техниката на изплитането е еднаква, като различното при изработването на нашата дантела е включването на мотиви от природата ни, като рози, лалета, слънчогледи, еделвайси, житни класове и животни, което я прави така различна и придава типично български облик. Първите образци на този тип дантела в Калофер са донесени от Ека Караминкова и още тогава са харесани и оценени от калоферки. Идеята на Фетваджиев е осъществена през 1909 година с помощта на Калоферската културно-просветна дружба в София. Решено е да се подберат няколко калоферски девойки, които да бъдат изпратени на обучение в тогавашното художествено-индустриално училище в София, сега Художествената академия. Изборът пада на Донка Шипкова, чиято инициативност, буден ум и сръчност са най-добрият атестат за начинанието. Тя е записана в отдела за приложни изкуства, където изучава техниката на създаване и изработване на брюкселска дантела. Курсът е двугодишен, но Донка го завършва за една и след успешно положен изпит се дипломира. Завръща се в Калофер с огромно желание да намери съмишленички и да им предаде своите знания и умения. На 23 септември 1910 г. в Калофер се открива първото и единствено в страната ни дантелно училище "Трудолюбие". В това училище са получили знания и професионални умения в създаването на сувалков тип дантела около 1800 жени и момичета. Като създател, художник и популяризатор на прочилата се калоферска дантела, Донка Шипкова не се задоволява само механично да прилага и преподава по наложените стандарти. Тя не само претворява внесените от чужбина дантели, а създава и нови модели. Така в Калофер се заражда едно ново, чисто българско по характер изкуство – калоферската дантела. То запазва техниката на сувалковото плетене на брюкселската дантела, но е с нов, собствен, самобитен и неповторим облик. След завършване на училището, възпитаничките на дантелното училище започват да работят по домовете си. Именно по този начин, постепенно,
плетенето на дантели се превръща в домашна индустрия. Изящните калоферски дантели, изработвани в училището и в домашни условия, скоро се прославят по цялата страна. Все по-често пристигат поръчки и от чужбина – Англия, Франция, Белгия и Турция. В годините от създаването на дантелното училище до Втората световна война, дантелното производство носи значителни приходи както за самите плетачки, така и за Калофер и допринася за стопанското му развитие. В развитието на калоферската дантела, както във всяко изкуство, има периоди на разцвет и упадък. През месец август 1935 г. дантелното училище е закрито и на негово място се открива Нисше земеделско училище. Особено рязък е упадъкът на дантелното производство след Втората световна война, когато са скъсани всички връзки с западните пазари и това изкуство се третира като упадъчно явление. През последното десетилетие за най-голяма радост се забелязва оживление и интерес към възраждането на калоферската дантела. В творческия център в град Калофер всяка седмица се организират демонстрации по плетене на калоферска дантела. Всички тези прояви са доказателство, че дантелното производство в Калофер не е забравено, а отново намира своето приложение дори в днешното забързано съвремие. Защото всички имаме нужда от красота, изящество и съвършенство. Сречните калоферки отдават любовта си към изкуството, а само такава истинска, излизаща от душата любов към всичко българско, може да създаде бялата магия на българските занаяти – калоферската дантела.